Дами и господа, моля за вашите аплодисменти за младата надежда в световната гейминг индустрия Александър Дренков младши. Да, благодаря ви. Искам още от сега да ви кажа, че моите хора са подготвили не само една вечер, посветена на новата книга на баща ми "Германия, моя любов", но и на Германия като цяло. Ще ви падна, казвам ви. Майка ми, особено баща ми, са откровенно луди. Не спират да лялят за Германия, да слушат немска музика, да ме записват на безкрайни уроци по немски, защото не можело да не съм говорил езика, с който баща ми се е превърнал в това, което е днес сега. Демек в световен терорист. Вие знаете, че той гледа само немска телевизия, чете само немски книги, гледа само немски филми. Сутрин за събуждане цяла къща се разтриса от някоя аля на Вагнер. Не е приятно. Стряскащо е. Аз съм млад музикант, но Вагнер не ме кара да посрещна деня с приятно чувство, а като го чуя ни иде да изям закуската на Стефчо, който ми седи на един чин с мен. Да не започвам само да ви разказвам какво става, когато има немска или още по-лошото баварска седмица. Лидъл! Ад! То се купува 70 000 вурстове, брецели, някакви много странни горчици в цветовете на дъгата, немска паста. Яли ли сте немска паста? Ами не е хубава. Подминете я, когато я видите в Лидъл. Но знаете ли кое е най-досадното? Ще ви кажа. Аз от 3 години ходя на уроци по немски при моята учителка Ани, която и тя е чистокръвна германка от Хамбург. Един бог знае колко я търсил, къде я намерил баща. И ние с Ани се забавляваме, но мен е приятно. До тук добре. Но баща ми вече очаква да превеждам Гьоте на Прима Виста. И така, когато вървим си изстрелвани в клин ни в ръкав, вихайсту. Деме, как се казва? И аз казвам как се казва. Казвам го отчетливо. Саши. С надеждата да го запомни и да спре да ме пита. Но не идва. Ви бизду. Деме, как, на колко съм години? Сега съм на 10. И цяла година ще си повтарям, че съм на 10. Но на върха на рождения ми ден, просто още съставното ми, пак ще ме попита и вместо цен, 90, ще очаква да кажа елф. Само да не го кажа, започва един монолог на немски цитати от най-големите езиковеди в цялата история на Германия. Като с цялото това бръщолевене, явно иска да ми каже колко е важно да се учи немския и тям подобно. Аз само предполагам, че е това. Може би да е друго. Изобщо никак не ми е лесно. С майка ми е малко по-леко, но и тя е живяла в Германия, тя е маниачена на тема Германия и всичко немско. Не пее Вагнер, слава Богу, но и тя обича немските легенди, защото една година ме занимава с някаква книга за германските племена, която само ми скупаше времето от игрите на телефона й. Няма да коментирам. Тя също е лудо популярната немска музика. Дами и господа, имам удоволствието да ви представя майката, която не може без Айсто Цвайцо Трън, Зорница Захова и нейния сценичен партньор Краси Бончев!